няколко дълги години се роди прекрасно дете. Белега мъчо. Което се роди с белег, който не се вижда много добре. Той я болеше, но тя примирено ходеше до всякакви доктори, нищо не помогна. Беше време да се ожени, но никой не я харесваше с такъв белег като нейния. Цялата ставаше червена, погледни ме в очите. И никой не я харесваше и тя беше една самотна душа. Докато един ден се запозна с най-добрата си приятелка в училище. Първият ден в училището беше най-необичайният за нея. Деца, моля седнете! Габриела, седни до Гергана. Да, тя малко не е наред, но мъж си пасници. Давай, ти си задръстена. Тя хиде постоянно си пасници. Не се ляга на чина. Гергана. Това ли го? Гера, само... Коя си ти? Слабо защо? Миличка, спокойно, карагне е такъв. Какъв ти е това белег за чувство, което не мога да видя? Това не е белег. Това е... Сладих скълта. Браво! Госпожо, тя е луда. Знам. Затова не сложихте до мен. Защо съм неспокойна, какво да идва? Защото така си родена, както тя е родена с кална... Тя е моята си та близначка, зелена пределя, да не Слушай, мама! Защото не иска после да ти бъркна от тук, що съм так. Ти също. Това е нашата прилика. Машала! Ай, тя ти бъде напиша. Айде да бях Един ден те решиха да отидат на пижамено парти у Гергана, най-добрата им вече приятелка, но не знаеха какво ще ги очаква там. Аз си бам. Деца, Гери, имаш ли нужда от нещо? Какво, Гери? Дайте ми музика. Защото тук София Съжалявам, че сега нямаме и ние не ползваме такива работи. Нема кърпичка за задник. Нема кърпичка за задник. Ох, на здрасте. Хайде сега, момичета, отивайте да лягате, няма да ви чакам. Добре, лягай си. Ще ти мини утре. До утре ще е изсъхнал. Не се притеснявай. Лягайте и почивайте. Успокой се, миличко. Душито да намама. Лягай, ма! Душито. И така. В 1 часа през нощта нещо неочаквано се случи. О, виждам сега. Малко, да.